Здравейте! Днес ще ви покажа как да си приготвите един измиващ продукт в къщи, само с натурални съставки. Предимството му е, че е подходящ за всякакъв тип кожа и може да развихрите въображението си, защото самите пропорции не са абсолютно фиксирани. Започваме най-напред с контейнера или шишенцето, което използваме. При него характерното е, че трябва да е с помпа отгоре за пяна, тъй като самия продукт излиза под формата на пяна. Аз съм наляла в момента вода. Това е половин чайна чаша. Може да е дестилирана вода или по-лесно да си приварим и да оставим малко да се охлади. Така че първата съставка е водата. Важно е реда, в който се слагат самите съставки. Вода, половин чайна чаша. Следващата съставка е кастилски сапун. Това е един от най-пречистените сапуни, който се използва за тяло, за лице, за кожа, за ръце също. Става за бебета, за всякакъв тип кожа. Изключително качество притежава този сапун и може да го намерите в различни аромати и разфасовки. Може да е в случая моя с портокал, може да е с лавандула, без аромат, и розмарин има също. Така че това е едно нещо уникално, което може да използвате не само в тази рецепта. От кастилския сапун на доктор Бруне сипваме 1/4 чайна чаша. Следващата съставка поред е базисно масло. Аз в момента ще използвам масло от жожоба. То е универсално. Подходящо е също за всякакъв тип кожа. Това е сухо масло, което не образува черни точки, така че може да се използва и от младите момичета. Да не говорим за изключителните ползи за зрелите дами. Слагаме 2 чайни лъжици от маслото. Една чайна лъжица е около 3 малки пипетки. Маслото обогатява продукта и не позволява на кожата да се пресуши. Въпреки че остава почистена, тя е много добре хидратирана и не сме унищожили този слой полезен, който всъщност ни защитава кожата. Така, предпоследната съставка е мед. Количеството, което може да сложим е 1 или 2 чайни лъжици. В случая ще сложа 1, тъй като доста ми се увеличи количеството и все пак трябва да го затворя. И последната съставка са етеричните масла. Аз ще сложа в случая 10 капки от масло от портокал и 10 капки от лавандула, тъй като този продукт ще го използвам вечер и не се притеснявам от цитрусовото масло. Просто съчетавам аромата на сапуна кастилския с етеричното масло. 10 капки и 10 капки масло от лавандула. И двете масла са с анти-ейдж действие. Портокал го използвам, тъй като, както сме говорили вече, той не е подходящ да се използва сутрин. Това е една прекрасна възможност да се възползват от предимствата на това етерично масло в този вечерен измиващ продукт. Хубаво го разклащаме. Така. Съответно, меда трябва добре да се разтвори. За да излиза под формата на пяна,
Просто трябва малко повече да го разклащате преди да го използвате. И сега ще пробваме. В случая не е абсолютна пяна, но и в този вид да излезне, разтъркваме го между ръцете. Ето, получава се тази пяна. Нанасяме върху лицето. Около 30-40 секунди масажираме лицето нежно, без областта около очите и измиваме с стотена плисквания, за което сме говорили. 80 с топла вода, за да почистим дълбочина порите, и 20 пъти наплискваме лицето с студена вода, за да може да затворим така почистените пори и да подобрим кръвообращението с тази смяна на топлата с студена вода. Този продукт може да го използвате вечер, без областта около очите. Надявам се да ви е харесала рецептата. Приятна вечер! Чао, чао!